Макдоналдс. Откривам следи от твоите зъби в чуждия град. Откривам следи от твоите зъби на своето рамо. Откривам следи от твоите зъби и в огледалото. Хамбургер съм понякога. Хамбургер съм понякога. Виси от мен салата и капе горчица. Понякога приличам до смърт на всичките други хамбургери. Първи пласт – кожа. Втори пласт – кръв. Трети пласт – кости. Четвърти пласт – душа. А следата от твоите зъби е най-надълбоко. Най-надълбоко. Марчин Сендецки. Прах. Прахът изглежда по-лек. Листата отдъхват. Полека, с внимание. Обичахме се. Сега си говорим на себе си. Бронзови капки набъбват и гаснат с всеки мах на клепачите. Марек Бачевски. Франц Кафка пише последно писмо до Фелице Бауер. Кучето ви, госпожице, куча след мен. Аз съм това куче. А ми се иска да съм пантовката, с която да вдигна последен тост за вашата лека нощ. Бих искал също да съм обложката на албума ви. Нека ми е свидетел хоризонтът. Вие сте първата, на която поверявам младостта си. Вие сте пеперудата от японския стих, кацнала върху вулкан, който е от частта ми. И наистина, не знам кога ще започне това, което днес свършва. Разумът плоди демони. Демоните – нищо, освен нищо по-малко.